Трудно е да се обобщи с едно-две изречения, но за мен е лично най-основното, което ме задържи, ще продължавам колкото мога повече до оцетата и нагоре, е преподавателят. Преподавателят просто е уникална, както всички знам преподаватели в АВО, създава много добра среда. Това е първото, и второто е учебника, начина по който се минава през материала. Личното отношение на учителя е за мен най-много съм очарована от нея. Просто средата също, която такава една приятна среда със създател. Аз също, с риск да повторя това, което другите колеги казаха, също много харесвам начина на преподаване, качеството на преподаване. Много ми харесва умението на преподавателя да предава материала по начин, по който наистина се запомня доста лесно. Атмосферата, хубавите теми, които са засегнати в учебника, спикинга, който се осъществява по отделните стаи, отношението на преподавателя, чувството за хумор. Наистина не се усеща как минават 2 часа и половина, и аз съм много доволна. Всеки един от нас трябва да инвестира допълнителни усилия в вече наученото. Трябва да го преговаря, трябва да го упражнява. Съгласен съм, платформата е изключителна, материалите са добре систематизирани, но преподавателят е изключително вдъхновяващ. Всеки един от АВО, как да ви кажа, дава винаги повече от себе си. Вие влизате в час и вие знаете, че днес няма просто да получите един материал. За това и не бих могъл да кажа просто преподавател, а истински учител, защото той действително те научава. Не просто преподава нещо, което е по темата. И винаги е в повече. И няма как вие да не бъдете запалени и да не бъдете заинтересовани. Вниманието ви непрекъснато е ангажирано. Дори за миг не бихте могли да се разсетят, защото осъзнавате, че ако изпуснете нещо, би било само във ваш минус, а всяко едно от тях си заслужава изключително интересно. Затова за мен изцяло това, което ми помогна в АВО и го отличава, може би, за тези години, които споменах от преди учене, е именно намирането на преподавателите, които са имали в АВО. Напредък какво е? Да научаваш нови неща, да положиш основа, на базата на която да започнеш да надграждаш. Благодарение на нашите преподаватели, защото чувам всички имат страхотни отзиви за техните преподаватели, Да. Благодарение на отдадеността в работата на преподавателя и самостоятелните работи, които правиме в платформата на Кеймбридж, всъщност спомага за затвърждаване на знанията, научаване на нови неща. И искам да спомена и това, което ми харесва, за да напредвам в комуникацията си, особено с различни хора, са breakout room, както ги наричат мини класни стаи, не знам.